Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Горските пожари трайно присъстват в новинарските емисии. Както винаги по това време на годината ще кажете, но не. Защото се забелязва една тревожна тенденция. Те са в пъти повече, както в Европа, така също и у нас. Данните от сателитната система Коперник показват, че това лято честотата и големината на горските пожари е по-голяма. Дори има вероятност да се достигне опустошителния рекорд, отбелязан през 2017 година. Какви са причините за разрастване на огнените стихии? Ефективна ли е превенцията и овладяването на бедствието? За това ще говорим с инженер Мурад Шекиров, главен експерт в Изпълнителната агенция по горите. Здравейте, господин Шекиров. Добре дошъл. Да започнем с черната статистика за горските пожари тази година, защото тя наистина е черна, нали така? Абсолютно. Добър ден на вас и на зрителите на AgroTV. Ами за периода от началото на годината до настоящия момент, до вчерашна дата всъщност, страната бяха засегнати, горските територии на нашата страна бяха засегнати от около 360 пожара, които пожариха общо над 47 000 декара горски територии, като в това число на площ от над 4500 декара горите бяха изцяло опожарени от върхови пожари. В тази статистика, разбира се, не са включени опожарените горски площи вследствие на възникналия през вчерашния ден горски пожар в района на Държавно горско стопанство Казанлък, където в действията по обладяването бяха включени два хеликоптера, тежки земноизкупни техники тип булдозер, както и многоброен състав от служители на горското стопанство, на съседното горско стопанство Мъглиш, на регионалната структура на Агенцията по горите в град Стара Загора, както и разбира се на структурите на Главна дирекция пожарна безопасност, защита на населението, местни доброволци и служители на Министерство на отбраната. Има ли засегнати широколисни гори, защото струваме се, те по-трудно се възстановяват? Засегнатите широколисни гори са на площ над 32 800 декара. Иголисните насъждения, които са опожарени през, в резултат на възникналите пожари през настоящата година, са на значително по-малка площ, която възлиза на около 7560 декара. Като за щастие в по-голямата си част горските пожари преминават низово през насъжденията и това създава една предпоставка за по-бързото естествено възстановяване на засегнатата среда. Смесената растителност, която е опожарена в резултат на възникналите горски пожари у нас през 2022 година е на площ от над 1300 декара. Мъртвите горски постилки в насъжденията и сухите треви и храсти в горските поляни, които са опожарени вследствие на възникналите пожари, възлизат на 5290 декара. Господин Шкиров, защо се казва, че тази година гони рекорда по горски пожари, който сме имали 2017-та? Вижте, това се казва, че го гоним този рекорд, защото от анализа на данните през последните няколко години и съпоставяйки тези данни с възникналите горски територии, горски пожари в горските територии на страната през 2019-та, 2020-та година, 2021 година, спрямо опожарените площи през настоящия момент се вижда един значителен ръст на опожарените горски територии от порядъка на 20-25 000 декара опожарени площи. В това число и на върхово опожарените горски територии, които също през настоящата година до момента са опожарени на площ, както по-рано споменах, над 4500 декара. За сравнение, през миналата година горските територии, засегнати изцяло от върхови пожари, изцяло опожарени, бяха на площ от около над 3770 декара, говоря до този период на месец август. Господин Шекиров, не само в България горските пожари са повече в сравнение с предишни години, нали така, но и цяла Европа би могло да се каже, че гори. Знаем вече Испания, Италия, Гърция, Португалия, да не изреждаме страните. На какво се дължи този феномен?
Ами, значи, вижте, в анализа на данните на възникналите горски пожари у нас сочи, че в над 92% от възникналите горски пожари у нас причините са човешката небрежност. Като в официалната статистика на Агенцията по горите, в това число са включени и над 35% от възникналите пожари, за които причините са посочени като неизвестни. Но те във всички случаи касаят човешка действие или бездействие. Така, вероятно също са причините в другите европейски страни. За другите европейски страни не мога да кажа причините. Климатичните промени, климатичните вероятно. Климатичните промени, разбира се, метеорологичните условия са един от основния водещ фактор за причиняването на огнените стихии. Не само у нас, а и в световен аспект и на европейско ниво, разбира се. Какво означава това, че глобалното затопляне се свързва с 1,1 градуса над прединдустриалните нива? Това се казва, учените казват, на пръв поглед това е малко, но това никак не е малко. Това, както вие казахте, са средни данни и разбира се, ние на лице сами виждаме нашите горещини, които в който период се намираме и в момента, какви високи температури имаме в страната и не само, и той в цяла Европа, което е на лице. Та сами може да придобием представа, както ние, така и вашите зрители, че тези температури са изключително високи и те представляват една от основните предпоставки за възникването на не само на горски пожари, а и като цяло на пожари, които вследствие прерастват и засягат и горските територии. А логически ли разсъждавам, че следствие на високите температури треви, дървета, всичко изсъхва до такава степен, че една искрица само е необходима или мълния, защото вие казвате човешка небрежност, но вероятно има и някакви природни такива събития, които предизвикат пожари. Разбира се, че тя небрежността е съчетана с точно тези фактори, метеорологичните фактори. Както вие казахте, една искрица в горещините е достатъчна за причиняването на горски пожар, и който най-често тръгва от земеделските територии, прераства в горските територии, като тук считам, че е момента да отбележа и факта, че в голяма степен от възникналите пожарни инциденти, както през настоящата година, така и през предходни години, благодарение на бързата и адекватна реакция и намеса на служителите от съответните държавни горски ловни стопанства, от учебно-опитните горски стопанства, общинските горски структури, от регионалните структури на Агенцията по горите, разбира се, на първо място даже служители от структурите на Главната дирекция Пожарна безопасност, защита на населението. Огънят бе предотвратяван още в земеделските територии и не бе допуснато неговото прерастване в горските територии и опожаряването им. Сега и друг път, когато сме правили такива предавания за горските пожари, и вашите колеги казват, вижте, едно е горски пожар, друго е полски пожар. Обаче на мене ми се струва, че такова рязко разграничение не би трябвало да се прави, защото вероятно от полските пожари много често се пренася пожара в горите. Абсолютно сте права. Това е едно на ръка, че горските територии, земеделските територии са разположени в непосредствена близост една спрямо други и същите граничат непосредствено една с друга. Това е едно на ръка, от друго на ръка. Горските и земеделските екосистеми нямат ясно изразени граници. Като в тази връзка абсолютно сте прави, да, в това отношение. Говорим за мълнии, които биха могли да причинят горски пожари, нали така? Разбира се, но анализа на данните, с които разполага Агенцията по горите, тя разполага с данни за всеки възникнал горски пожар, сочат, че тези пожари възникнали по така наречените естествени причини, които са породени от мълнии, единствените естествени причини за възникване на горски пожар, това данните ни сочат, че те са едва около 5% от общия брой на възникване. Веднага ще ви попитам. Ако съм права, има много трудна разкриваемост, ако мога така да се изразя, на причинителите на пожарите и самите причини. Как тогава стигате до тези данни? 5% са от природните, да речем там, бедствия или... Ами, вижте, за
причинителите... Технологично, вероятно, нещо. Вижте, тези данни трудно достигаме до разкриваемостта на умишлените горски пожари, причинени вследствие на някаква умисъл. И в тези случаи, разбира се, структурите, стопанисващи и управляващи горски територии, своевременно уведомяват компетентните разследващи за това органи. Да, наистина сте прави, че това нещо е трудно доказуемо, но пак казвам, в тази връзка моментално и своевременно за всички данни, причинили горски пожари вследствие на умисъл, биват изпращани на компетентните разследващи органи от Министерството на вътрешните работи и прокуратурата. А така, те биват изпращани, но ако няма доказателства за това кой е извършителя, как завършва тия дела? Ами, вижте сега. Ако въобще се заведе дело, няма това срещу това. Това наистина е така, но пък данните сочат, че едва около 3% от възникналите горски пожари у нас са вследствие на умисъл през настоящата година, като тези данни не се различават особено и в отношението през последните години назад. Варират между 3 и 5% за годишна сега, немърливост база. Едно... Небрежност, умисъл, най-вече бих казал. Небрежност, да, е едно. Небрежност съчетана най-вече с високите летни температури. Да се спрем, въпреки че се знае, но за зрителите, нека да повторим. Какво означава небрежност и умисъл? Кой е този човек и защо драсва клечката кибрит и пали гора? Това са въпросите. Ами да ви кажа, едва ли има, най-вероятно е има наличие в страната, за съжаление, на някакви интереси или пиромани, не мога да кажа основните причини. Може и други интереси да има, икономически, разбира се, не мога да кажа. Да. Но за щастие, пак казвам, тези причинители, данните сочат, че са малко спрямо основната ни причина за възникване на горски пожари, която е нашата човешка небрежност, съчетана с метеорологичните условия в страната през пожароопасните сезони за зеленото ни богатство, заедно с ниските количества на падналите валежи през този период, високите среднодневни температури. Това води основно до получаването на тази, както вие нарекохте в началото на вашето предаване, черна статистика. Небрежност. Небрежността. Какво означава това небрежност? Това означава... И защо всяка година говорим за проявена небрежност? Уж в горите ходят хора, обичащи природата. Именно. Какво става? Какво огньова ли палят? Фасове ли хвърлят? Колкото и тривиално да звучи, изхвърлянето на огарки от цигари те абсолютно вероятен източник за опасен източник за възникването на горски пожар. И полски, и горски като цяло. Но небрежността се проявява в неспазването на противопожарните правила и мерки при пребиваването от нас самите в горските територии. Напомнете какви са мерките. Всеки турист или случайно излязъл на разходка в гората. Забранено е паленето на огън, на открит огън на границите на 100 метра от горските територии през пожароопасния сезон, обявен за горските територии в страната, в който ние се намираме и в настоящият момент. Има ли определени места, където все пак барбекю могат да си направят? Разбира се, че има. Тези места са ясно точно определени, обозначени са и са в максимална степен обезопасени. Но въпреки това, хората трябва да са наясно, че ползвайки ги тези места, както вие казахте, барбекюта, е необходимо огънят никога да не остава без надзор и да бъде загасен и в пълната му степен преди напускане на мястото, и трябва да сме убедени в това, че той същият е загасен. Определените места за запалване на огън, предвидено ли е до тях да има в близост вода, за да може човек да се загаси добре огъня? Разбира се, тези места са регламентирани. Местата, които са обособени и определени за палене на огън в горските територии и разположени в непосредствена близост до тях, са в съответствие с горското законодателство, извършват се проверки на терен. Тук считам, че
важно да отбележа, че Агенцията по горите и Главната дирекция пожарна безопасност и защита на населението ежегодно разработва и утвърждава в началото на месец февруари всяка година съвместен план за взаимодействие, в който имаме разписани ясни цели, задачи, конкретни мерки с ясно разписани срокове, съобразно пожароопасната обстановка за страната за всяка година, която разбира се се оценя и спрямо климатичните условия през съответната година. Като целите и задачите в плановете ежегодно се изпълняват от структурите на Агенцията по горите и на структурите на Главната дирекция пожарна безопасност и защита на населението, в това число и извършването на съвместни контролни проверки. Господин Шекиров, на мен ми е ясно, че не може след всяка тайфа излязла в гората да има един горски или човек, който да контролира действията им. Но общо взето, как се извършва контрола? Общо взето, контрола се извършва, както казах, съвместно от Изпълнителна агенция по горите, нейните регионални структури и структурите на главна... Има ли вътре в горите, да речем, служебни лица, които обикалят, макар че... Трудно биха попаднали точно на... Разбира се, и при установяване на нарушения се вземат съответните законосъобразни мерки своевременно. Какви са мерките? Предвидените санкции за неспазване на противопожарни правила и паленето на огън на неопределени за целта места или паленето на огън на по-малко, на разстояние по-малко от 100 метра от границите на горските територии, е предвидено в горското законодателство имуществена санкция от 1000 лева. Да, разбира се. Освен това, в наказателния кодекс на Република България е предвидено и лишаване от свобода в размер от 1 до 8 години. А в какви случаи е лишаването от свобода? При установяване на умишлен палеж на... Умишлен палеж вече можеш да си влезеш и в затвора. В затвора, абсолютно. Да. Вие работите, разбрах, от 7 години в Изпълнителната агенция по горите. Като наблюдавате каква е разкриваемостта, колко хора са наказани и въобще има ли много наказани или тук-таме, който има късмет да бъде така открит, смятате ли, че тези наказания, които в момента съществуват, са достатъчно дисциплиниращи? Вижте, те наказанията, разбира се, са дисциплиниращи, но както казахме, имаме единици със случаите всъщност в тази посока, защото пак казвам, трудно доказуеми са случаите. Но в тази връзка ние отделяме по-голямо внимание на превенцията и на превентивните мерки. Ежегодно всяко горско стопанство, всяко държавно горско стопанство, ловно стопанство, двете учебни опитни горски стопанства, общинските и други горски структури разработват годишни планове за защитата на горските им територии от пожари, в които се залагат и изпълняват съответни противопожарни мерки. Съответни мероприятия за защита на горите им от пожари, които общо се наричат противопожарни мероприятия. Те включват изграждането на така наречените минерализовани ивици по периферията на пожароопасните им гори. Полоси, дето им казват или не? Минерализовани ивици се наричат. Това представляват ивици, почистени от горими материали до минералния почвен слой и ред други противопожарни мероприятия, пак казвам, залегнали в годишните планове за защита на горски територии от пожари на структурите, стопанисващи и управляващи. Тези ивици, вероятно, не са евтини. Кой плаща за... Вижте, те не са евтини, но при възникване на един пожар, който тази ивица ще предотврати прерастването му от земеделската територия, да речем, като пример посочвам, и прерастването му в горската територия ще предотврати много повече средства и разходи за потушаването му, а и да не говорим, че пожарите влияят изключително негативно на екосистемата с отделящия се при изгарянето въглероден двуокис, като за това нещо, за съжаление, не съществува методика за оценката на влиянието им върху околната среда към настоящия момент. Господин Шекиров, има ли системи за ранно оповестяване на възникващи пожари, така че те да се хванат още в началото? И ако може, вероятно знаете опита и на други страни,
Къде сме ние, както се казва? Разбира се, ние в това отношение напредваме. Напредваме, но не сме ги стигнали. Имаме, напротив, може да се каже, че имаме изградени съоръжения за ранно откриване и оповестяване за възникнали горски пожари. Имаме приета на експертен съвет от Агенцията по горите още през 2019 година схема за разполагане на тези средства, която е публикувана на страницата на Агенцията по горите, като държа да вметна, че предстои нейното актуализиране в краткосрочен аспект. Самите съоръжения представляват термовизионни датчици, които установяват самото начало възникването на пожара и предават информацията, с което допренасят за съкращаване на най-ценното време за реакция. Времето от възникването на самия горски пожар до момента на първоначалните гасителни действия. Като при съкращаване на това време, ние постигаме и съответно намаляване на опожарените площи. Това е една от страните, които Агенцията по горите и държавните горски предприятия в България са предприели едни добри стъпки. В югозападната ни част на страната имаме изградени към настоящия момент 11 броя такива съоръжения, 9 от които са собственост на Югозападното държавно горско предприятие и 2 от тези съоръжения са собственост на регионалната структура на Агенцията по горите в град Благоевград, като са финансирани по програмата за развитие на селските райони. Освен това, в северозападната ни част на страната сме изградили към настоящия момент още 7 броя такива съоръжения. 3 от тях са разположени в дирекцията на природен парк Врачански Балкан, 4 от тях са в регионалната ни структура на Агенцията по горите в град Берковица, като към момента е предвидено изграждането на още 30 броя такива съоръжения в една най-невралгична за страната ни точка, а това е именно и в източната част на Република България, като очакваме финансиране чрез националния ни план за възстановяване и устойчивост на тези кули. Господин Шакиров, спираме за малко за реклама, след което продължаваме. Господин Шакиров, говорихме вече за устройствата за ранно оповестяване. Добре звучат данните, които давате за тия устройства в България, но все пак предполагам, че има още какво да се направи, ако искаме да догоним страните с най-добър опит. Вижте, през годините назад от страна на Министерство на земеделието и държавните горски предприятия у нас са направени едни от най-добрите инвестиции в сектор горско стопанство, като са закупени така наречените високопроходими противопожарни автомобили в немалка част от държавните ни горски и ловни стопанства. Колко имаме, колко трябва да имаме? Защото обща култура се знае, че най-трудно се овладяват пожарите в трудно проходими местности. Абсолютно, а и по-голямата част от нашите горски територии са разположени на силно пресечени и трудно достъпни терени. Та в тази връзка към настоящия момент, както казах, немалка част от държавните горски и ловни стопанства са снабдени с такива автомобили. Предстои дооборудването в пълна степен на всички държавни горски и ловни стопанства с такива автомобили, като за което пак очакваме и средства по програмите за селските райони и околната среда, за да можем в пълна степен да сме снабдени с такава техника, като държа да кажа, че в горските стопанства, където имаме горски територии с по-висок риск за възникване на пожари, те притежават вече и по 2 такива автомобила, с което допринасят за бързото им локализиране и потушаване. Високопроходими автомобили, говорите за ивици, които противопожарни се правят, които се финансират по програмата за развитие на селските райони. Не съм следила напоследък, но преди години парите по така наречените горски мерки от програмата за развитие на селските райони не будиха кой знае какъв интерес в горските стопанства. Така ли е сега, например, водоеми има ли? Имаме ли хеликоптери? Така както трябва да бъде? В потушаването на горския пожар, възникнал на 17 август тази година в района на Държавно горско стопанство Казанлък, в гасителните действия участваха 2 хеликоптера.
Разбира се... Ма те са вероятно на военните. Разбира се, те са на Министерство на отбраната. Преценката за включването на техните действия в овладяването и потушаването на горските пожари, разбира се, на компетентните служители от структурите на Главната дирекция Пожарна безопасност и защита на населението. Така, има ли в другите страни някакви специални хеликоптери, които се използват? Те имат ли някаква специфика, които се използват при горски пожари? Полски, вероятно. Ами, вижте, то зависи от спецификата на района. В другите страни може да... Вероятно има и терени, на които са разположени горски територии, които дават възможност за потушаването им с самолети, освен с хеликоптери. Това трябва да се види в европейски мащаб тяхната роля и функция. Защото един човек, който управлява хеликоптер, би трябвало вероятно да бъде специално обучен за работа в такава пожароопасна зона и възникнал пожар. Разбира се, това е изцяло от компетенциите, пак казвам, на Министерството на отбраната и на Главна дирекция Пожарна безопасност и защита на населението. Практиката у нас показва, че почти във всички в горските територии в страната оказва включването на въздухоплавателни средства от хеликоптери в потушаването и овладяването на горски пожари показва висока ефективност. И държа да вметна, че през настоящата година в ход са изграждането и на водоизточници в района на Благоевград. В района на Благоевград също се изграждат изкуствени водоизточници, именно по горските мерки от програмата за развитие на селските райони. Да. В ход са на изграждането, като почти са изградени и предстои тяхното въвеждане в експлоатация. Били сте сигурно в чужбина да видите как се случват там нещата. В коя страна така нещата са с най-модерни технологии за справяне с горските пожари? И пак ще питам същия въпрос, ще задам, къде сме ние? Ами, на база данните, с които разполага Агенцията по горите, официалните, ние бих казал, че въпреки липсата на многобройни въздухоплавателни средства за потушаване на горски пожари, сме, може би, с доста по-малко опожарени гори спрямо дори нашата съседка Република Гърция, Италия, Португалия и Испания. Да. И ако няма какво да кажем за предотвратяване на горските пожари, нещо, което вие искате да споделите като експерт? Винаги има какво да кажем. Отправям апел към гражданите на Република България и към всички жители на страната, пребиваващи в близости или в горските територии, по каквато и да е дейност, да бъдат особено бдителни и внимателни и да спазват противопожарните мерки и правила. С оглед недопускането на възникване на огнени стихии в горите и ги уведомявам и правим молба при забелязване на пожарни инциденти да подават сигнал на телефон 112, за да може да бъде реагирано своевременно и адекватно от компетентните длъжностни лица. Изпълнителната агенция по горите всяка година прави информационна кампания, нали така? Разбира Тази година, се, вероятно, също естествено. Имате информационна кампания. Как достигате до хората, за да им кажете колко е екологично, икономически и социално опасно да се предизвикват горски пожари? Ами, това го правим чрез страницата на Агенцията по горите, чрез социалните мрежи, както и чрез вас, правите. Абсолютно, както и чрез вас, медиите. Да. Като считам, че тази кампания по информиране на гражданите на страната следва да продължи и да й се даде превес. Много е важно още дечицата, малки, докато са. Mm-hmm. И на тях да им се обясни, да се заведат в гората, да им се каже какво може, какво не може и защо са опасни горските пожари. Вероятно, имате и такива инициативи. Ами да, горската педагогика в страна на Агенцията по горите
навлиза все по-често в нашата страна и което приветствам лично аз положително, защото както гората, така и ние хората се отглеждаме и възпитаваме в ранна възраст много по-добре, отколкото като поодраснем. Да, вероятно под формата на игри, защото децата обичат. Разбира се, по интерактивни методи, формина. За което пак казвам, има професионални горски педагози. Да. Не знам дали ще излезем така от обсега на вашата експертност, но нека все пак да напомним, да започнем с това. Екологичните вреди от един горски пожар. На мен, например, ми е интересно нарушеното биоразнообразие. То възстановява ли се или там се населват други видове и вече трудно се възпроизвежда онова биологично разнообразие, което е имало преди пожара. Да. Ако ми разрешите да вметна, съвсем случайно попаднах на един полски пожар. Ужаса, който тези животни подплашени вътре, горящи, беше не по-малък от ужаса на нас, екипа, който наблюдаваше това. Вижте, аз както упоменах, до тук горските пожари влияят изключително негативно на околната среда, като към настоящия момент не съществува методика за тяхната оценка. Разбира се, засягат по пътя си вилнеещата огнена стихия, унищожава и оказва изключителна вреда на горската флора, фауна и микота. Но за това, как да кажа, през последните 20 години в страната, тъй като горските ни ресурси са възобновяем ресурс, който освен с природосъобразният си и много природоустойчив и природосъобразен характер се отличава и с това, че за неговото осъществяване са необходими и влагането на най-малко финансови средства при естественото възобновяване на горите. Та в тази връзка в горското законодателство на Република България е предвидено след опожаряването на дадена горска територия, считано до 5 годишен срок от момента на нейното опожаряване, ако тя не може да бъде възобновена по естествен път, чак тогава собственикът на територията има задължението да възобнови тази територия по изкуствен път, чрез залесяване на нови гори. Та, в тази връзка не са малко пожарищата, които са естествено възобновени към момента, но имаме наличие и на площи в горски територии, които са изкуствено залесени и създадени нови гори на тяхно място, тъй като предходните са били опожарени. Такъв е случаят от 2017 година, когато вилня горският пожар в Държавно горско стопанство Симитли и Кресна. Там част от терените, които бяха изцяло опожарени, бяха възобновени по изкуствен път. Дори мисля, че бяха финансирани по програмата за развитие на селските райони, както и по програма LIFE на Европейския съюз. Но възобновява ли се и биоразнообразието? И със същите дървесни видове ли експертите предпочитат да се възстановят тези площи или не? Там където месторастването отговаря на условията, може да бъде възобновено със същите дървесни видове. Там където то не отговаря, се избират дървесни видове, които са оптимално устойчиви и производителни за типа месторастене. Последни минути на предаването текът. Вие вече веднъж се обърнахте към нашите зрители. Какво бихте искали още да им кажете, за да наистина те не могат да изчезнат горските пожари, но поне да се сведат до някакъв минимум? За свеждането на горските пожари до минимум отправям отново апел към всички граждани на Република България да бъдат особено бдителни и да спазват противопожарните мерки и правила при пребиваването си в или в близост до горските територии и при забелязване на пожар да подават сигнали на телефон 112 с цел предприемане на своевременни и адекватни действия от компетентните длъжностни лица. Активни ли са гражданите? Казахте да сигнализират на съответния телефон. Активни ли са? Активни са. Активни са. Това сочат данните от статистиката в изнесеният офис център на 112 към Изпълнителна агенция по горите.
благодарение на който мога да посоча, че в голяма степен горските пожари биват овладявани още в земеделски територии и не се позволява тяхното навлизане и опожаряване на горски земи. Има ли кратко обръщение към земеделците, които упорито продължават да палят стърнища и ниви? Защото Не случайно през настоящата година, за периода от 25 юли до 7 август включително, министъра на земеделието издаде заповед, с която забрани дейностите по мулчиране, косене и почистване, в това число и на храстова растителност от земеделски земи. В тази връзка обръщам особено внимание към всички земеделски производители. Знам, че това е непосилно за тях да спрат дейностите си, но да бъдат особено внимателни при осъществяването им и да спазват всички противопожарни мерки и правила. И да се надяваме, че наистина тази година няма да бележи рекордни стойности на горските пожари. Дай Боже! Дай Боже! Благодаря ви за това участие. Благодаря ви.